Драги гости, 9 дни нашият град посрещна и аплодира млади любители на театралното изкуство от цялата страна. На русенска сцена се изявиха 25 театрални формации с над 300 участника. Аплодисменти! Град Русе отново се превърна в голяма театрална сцена. Сцена, на която се изявиха млади таланти от редица български градове. Той с голяма любов работеше за приобщаването на младите хора към театралното изкуство и мечтаеше Русе да организира свой младежки театрален фестивал, което се случи преди 27 години по инициатива на съпругата му, Ганка Михайлова, неговите колеги от Драматичен театър Сава Огнянов и с подкрепата на община Русе. Се преражда точно в 7, в 7, той с поглед на дете. Понякога тъжен и ненужен денем, след залез е с ангелски криле. Актьорът няма нужда от пътека, трябва му небе, за миг да свети, после да изтрее в спомен. Давам думата за поздравително слово на Цветослав Димитров, директор, дирекция, образование и култура в община Русе. Господин Пенчо Милков, кмет на община Русе, искам да ви поздравя, да ви приветствам и да ви пожелая най-добри успехи, щастие и живот и бъдещи творчески успехи за това, което показахте в тези 9 дена. Русенци се одобриха и присъстваха на тези 9 дена, в които имаше, където протече този фестивал. С отлични чувства. И аз искам още веднъж да ви дам подкрепата и да ви пожелая всичко най-добро и до година отново в този град отново да направим тези прекрасни постановки и ущастливим публиката на град Русе. Организатора, който остави, хвърли всички сили да ви организира, да проведе тези събития, и на тази млада дама, която осигури наградите за този фестивал. Поздравления от всички за това! Клуб Русе Секстагинта Приста, генерален спонсор на наградния фонд на фестивала и в лицето на председателката Първолета Чавдарова. Но преди да дам микрофона на госпожа Нона Йотова, за да сподели своите впечатления от фестивалните дни. За мен това е много голяма чест, наистина. Един фестивал с традиции на толкова много години, 27 вече. Благодаря на организаторите, на Дамския Лайонс клуб Сексагинда Приста. Голяма чест е да бъда в първи европейски град на третата българска държава, което си е чиста история, наистина. Всяка година, като гледам участниците, ми се връща вярата в това, че българската духовност не е изгубена, че има бъдеще. От това, което наблюдавам в очите на участниците, това, което излъчват техните сърца, които бият с тези на героите им, желанието на толкова много съвсем млади хора от цялата страна да се занимават с театър в едни времена, в които това не е най-престижната професия, но пък от друга страна, ако го няма стремежът към красивото, ако го няма стремежът към културата, стремежът към това да се докоснеш до голямата драматургия, да се опиташ да пресъздадеш нещо на сцената, и ако го няма театъра, аз не виждам изобщо какво бъдеще може да има, защото според мен театъра винаги ще го има и точно вие сте доказателство за това. Дали ви са малките артисти от първа възрастова група до 14 години? И искам да поканя тук до мен господин Гергицов, който ще връчи наградите на класираните театрални формации. Спектакъл на Питър Пан
ДПС Капиланци, Русе!